Здравейте на всички, аз съм Таймир85 и днеска ще играем Майнкрафт. Така, вижте какво построих. Кула от там портали ли, какво е? Да, от портали. И така. Просто ще ви покажа да видим всеки един портал на къде ще води. Чакайте се много. Така ще го направя на по-голям екран. И връщаме се. И сме готови. Между другото, тук има End портал. Чакай сега. Да, бих се с Соня Дракон. И така. Да видя какво е да спечели. Не, че аз не съм го правил. Да и така. Това ще е за този епизод. Просто сега брат ми гледа телевизия и не му се снима, пък и аз няма къде да отида във всичките тези портали сам. В смисъл, защото такова ще ми стане много трудно с копчетата. Аз нямам 5 ръце. И така. Добре, чао, пичаги. До следващия клип. Абонирайте се, поставяйте коментари и така нататък. И чао.